замисля в момента. Това е хубаво. Замислили ли сте си какво представлява вашата RAM памет и за какво служи тя? Random Access Memory или RAM е специален вид памет с неограничен достъп за запис и четене в произволна част от данните. За разлика от hard диска ви, RAM паметта съхранява информация в себе си, само докато е захранена с електричество. Когато спрете компютъра си, всичко запазено на RAM паметта ви изчезва. RAM паметта има няколко основни характеристики – капацитет, скорост, вид и тайминги. Като за таймингите можем да говорим в друго видео, ако искате да засегнем overclocking частта на хардвера. Капацитета на вашата RAM памет може да бъде 2, 4, 8, 16 гигабайта и така нататък. В повечето случаи скоростта на вашата RAM памет не е от толкова голямо значение, но щом говорим за Ryzen процесори, ви съветваме да не взимате по-малко от 3000 МГц, тъй като новата архитектура на AMD се възползва от по-голямата скорост на вашата памет. Видът на вашата RAM памет е важен, тъй като различните поколения процесори поддържат различен вид памет. Например, четвърто поколение Intel процесори поддържат DDR3 памет, но от 6-то нагоре се поддържа DDR4. Също така е възможно някои процесори да поддържат 2 или повече вида памет. В RAM паметта се запазват файлове, върху които работите в момента. Ако обработвате видео, то ще се съхрани в RAM паметта на вашия компютър по време на обработка. Също така, докато играете някоя игра, текстурите, които се визуализират на вашия екран, се запазват в RAM паметта. Представете си, че в играта има лоудинг скрин. По време на този лоудинг скрин, текстурите от предишното ниво се изтриват от RAM паметта и се качват текстурите в второто ниво. На 5-то ниво. Та, колко RAM ви е необходима? Зависи с какво се занимавате. Ако се занимавате с видеообработка и 32 гигабайта може да са ви недостатъчни. При игрите е малко по-лесно, ако искате да играете на 1080p, 8 гигабайта ще ви бъдат напълно достатъчни. Но ако искате да сте подготвени за в бъдещето или ако смятате да дигате резолюцията по-нататък, си вземете 16 гигабайта, две платки по 8, за да се възползвате от Dual Channel. Като говорим за Dual Channel, Ryzen процесорите бенефитват с 20% от двуканалната памет. Бах да ядме с сладолет, брат. Не знам, защо мега ми е топо, защо сте ме с... Защо се облегах по лобер? Добре, супер, правим. Това беше всичко от нас за RAM паметта. Ако сте харесали видеото, абонирайте се за канала и дарете един лайк. Също така ще очаквам вашите коментари с идеи за следващите видеа. Може пък да направим някое видео. Това беше всичко от нас. Чао, чао. Да ходим за сладолет. Айде! Айде! Е специална памет с неограничен достъп за запис и четене от данни от произволната памет. Капацитета на RAM паметта ви може да бъде 2, 4, 6... 6... Може и 6? Аз съм го мислил докато съм го писал. На 2 текили, ама съм го измислил. Например, ако обработвате видео в Photoshop... Random Access Memory или RAM е специален вид памет с неограничен... Какво става, лек? Paranormal Activity, си имаш ли призвати у вас? Бърр. Random Access Memory или RAM? Дай пак, че се смееш. Random Access Memory... Аз се смея! Дай пак, че се смееш. Цели 10 минути. Представете се, че в играта има лоудинг скрин. По време на този лоудинг скрин стига със смея!